Знаете ли, кое е най-голямото по население село в България? В това видео ще разберем, като разгледаме топ 3 на селата гиганти. Класацията започва с номер 3 – село Айдемир, с точно 5058 жители и разположено само на 6 км от град Силистра. То е съставено от два квартала – Деленки и Татарица. Именно в Татарица се заселват руски староверци, казаци, бягащи от гонения. В миналото живота тук е бил свързан с гиганта наблизо – лесопромишлен комбинат, а днес Айдемир е известен със своите сладки тесии. На второ място, само на 15 км от център на София, е село Бистрица, с точно 6018 жители. Това село има две лица. От една страна дом на бистришките баби и техния уникален полифоничен фолклор, част от наследството на ЮНЕСКО. От друга, престижно предграде, българският Беверли Хилс, с луксозни имоти и красива природа. И отговорът на нашият въпрос. Най-голямото село в България е село Лозен, с население от точно 6592 души и само на 17 км от столицата, той е по-голям от 130 града в България. Роден е от сливането на две села – Горни и Долни Лозен, и с огромна площ от 86 квадратни километра. Днес той е магнит за хиляди млади семейства, търсещи бягство от шума на големия град. 3 села, 3 различни свята. А ти кое село си посещавал? Напиши в коментарите. Последвайте ми за още интересни видеа.